Ами значи долу търсиш, трябва да има един, бутон, нали, на клавиатурата на най-долния ред, трябва да пише FN на него. Да. И то долу в ляво трябва да е някъде. FN. С М. Значи натиснете FN и натискай тия копчета, където там са като слънцата. Да. Значи едновременно натискаш долу бутона FN и... Стана ли после до сега? Вероятно бележката се будане там нещо и там я питам няма. Значи може да не видам. Не знам, трябва да го видя, сега не мога да се правя. Като не го виждам. Ама, в смисъл, сега се прави канал, стана по-стълте. Значи друг път да знаеш долу е той копче, натискаш и горе, едното за потъмнение, другото за такова, за по-светло да става. Не, няма нищо. Не знам, ще правя тези сега. Няма това. Поне за 20 минути. Аз казвам какво да направим. Просто знам какво да направим, няма смисъл да бъде да разбираш. А после само да мога да си кое ще копиш. Така да река, стана по-тъмно. Как може да се бяха повече много? Рочно по-покажи, само книги им поделя.